В момента се набираме в град Кишилев, Молдова. Това, което е зад мене, е парламента. Както виждате, това е молдовското знаме, това е европейското знаме. Молдова искат да приемат в Европейския съюз след 4 години. Затова гледат отношенията да са добри с Европа. Като български граждани, можете да минете през границата само с лична карта. Даже не ви е нужен паспорт. Но ако решите евентуално да минете страна, така наречената Преднастровия, там ще ви нужен паспорт. Откъде тръгват автобусите? От центъра. От централната автогара. През няколко часа има автобус. Винаги. За Преднастровие. Минавате през градовете Бендер и Тирасполь. Тирасполь е столицата на Преднастровие. Малка разсъпка. Малко хубаво време. Да се настъжаваме насока.